Добро утро, прекрасни хора! Когато става въпрос за защита от негативни влияния, аз винаги бих предпочела защита, която е естествена, защита, в която няма намеса на човешката ръка. А когато става въпрос за защита през есента, има един абсолютен фаворит, който сега ще ви представя. Нещо, което наистина трансформира негативната енергия, създава нещо като енергиен щит и наистина ни помага да мечтаем, подсилва нашите мисли, то по-скоро силата на честотата на нашите мисли. Сега си представям как в главите ви изникват някакви супер сложни неща, а всъщност, както винаги съм ти казвала, тези неща, които са простички, тези неща, които са семпли, всъщност обикновено работят най-добре. Представям ти цар Кестен. Ето това малко нещо. Погледни колко е съвършено, лъскаво, здраво. Какъв наистина изключителен вид има това нещо. Той има толкова силна аура и той излъчва толкова силна енергия, че още от миналото, още древните българи са смятали и са вярвали в неговите лечебни сили. Още древните българи са правили на болния легло от кестени или по-скоро под леглото те са правили една решетка от кестени. Разполагали са кестените на около 15 см един от друг под леглото на болния човек и наистина с него са се случвали прекрасни неща. Само си помисли това малко съвършено кръгло нещо, каква огромна сила съдържа в себе си. На първо място това, което бих ти препоръчала, е да го държиш в ръка. Много пъти сме си говорили в класовете по йога, че в центъра на дланите се намират основни чакри в човешкото тяло. Чакрите представляват енергийни сплитове или сплитове на енергия. Когато поддържим кестен по-дълго време в ръката си, всъщност тази енергийна структура, която има кестена, започва да се влива през центъра на дланта, през тази много-много ключова чакра в нашето тяло, през центъра на дланта, вътре в нашето тяло. Кестена има силата безкрайно много да успокоява нервната система. Кестена има силата да възстановява енергийния баланс в тялото. Кестена има силата и да защитава. Бих ти препоръчала да сложиш няколко кестена и близо до компютъра си. Кестена има силата и са правени безкрайно много изследвания за това, да ни защитава от енергийните лъчения, дори от Wi-Fi лъченията, от лъченията, които излъчват телефона, така че можеш да го сложиш близо до компютъра си, просто да сложиш 6-7 кестена близо до компютъра си и да ги оставиш да абсорбират тези лъчения. Когато кестена започне да абсорбира тези негативни излъчвания, които има в средата, в която си го поставил, той започва малко по малко да се свива, да се сбръчква. Когато кестенчето започне да се свива и да се сбръчква, вече е добре да го отстраниш. Друго изключително важно нещо, което бих ти препоръчала да направиш, е да сложиш 3 идеални, съвършени кестенчета по твоята възглавница. Докато спиш, кестена безкрайно много ще подобри твоя сън, безкрайно много ще те възстановява и обогатява докато спиш и още нещо много важно. Кестена има силата да подсилва твоите положителни мисли. Когато имаш кестен в ръката си, когато имаш кестен под възглавницата, твоите мисли стават много по-силни. Мечтай, поставяй си цели, докато имаш кестенче някъде в теб. Разбира се, можеш да си сложиш в чантата, да го носиш в джоба си. Те са, както виждаш тук зад мен, те са изключително красиви, за да си създадеш много приятен уют в пространството наоколо.
така че можеш да си аранжираш по някакъв начин. Бих те посъветвала, ако чувстваш дома си не много добре в енергийна посока, да си сложиш на няколко купчинки кестенчета във ъгълчетата на дома ти, на стаята, която чувстваш, че не е както трябва. Разбира се, на спалнята би било прекрасно. И след 2-3 седмици можеш да ги отстраниш. Ето това съвършено нещо, което все повече вече има по парковете и градините и ние просто буквално го подритваме, докато се разхождаме в парка. Сега в почивните дни събери си малко кестени, аранжирай ги в дома си, сложи под възглавницата, поиграй си с тях, дръж ги в ръката си, усети тяхната енергия, ти ще я почувстваш. Те имат наистина много силна аура, която действа като един естествен талисман, като един защитен талисман срещу така не много приятната, срещу негативната енергия. Така че, ако бих те посъветвал да направиш нещо през есента с природни средства, с абсолютно натурални средства, това винаги е кестено. От много години в студията ни събираме си кестени, слагаме ги в студиото да се заредят и след това всеки си отнася със себе си по едно кестенче. Наистина те имат изключителна сила. Обаче кестена, той не е само този вид, за който говорим и който наистина има много-много силно, мощно лъчение, въздействие и аура. Аз, например, съм един от хората, които обожават да хапват кестени. Помисли си, опитай, ако никога не си опитвал. Варените кестени, те обаче са друг сорт. Варените кестените, които могат да се варят и са ядливи, не са тези съвършенни и лъскави и здраво изглеждащи кръгчета, а те са едни малко по-плоски. Съвсем различен вид е. Може да ги намериш по пазарчетата. Аз, например, съм един от хората, които обожавам през есента вечерята ми да се състои от една пълна чиния с кестени. Това е такъв деликатес за мен, че не мога да ти опиша. Винаги, когато отида на пазар, мисля, че вече дори има на пазар кестени, винаги търся да си намеря, да си купя кестени, защото когато ги сваря, дъщеря ми също ги обожава. Ние цялото семейство много обичаме да хапваме тези другия вид, повтарям, другия вид, ядливите кестени. Ядливите кестени са безкрайно богати на витамини, особено витамини от групата Б. Те съдържат много от витамините от групата Б. Те са безкрайно пълни с всякакви минерали и наистина имат изключителна хранителна стойност. Не само, че са полезни, не само, че сезонните, знаете, тези, които са в определен сезон им е силата, обикновено те наистина имат невероятна хранителна стойност. Дивите кестени, тези, които също са ядливи, те не са по някакъв начин манипулирани от човека, от генното инженерство, така че ако ги обичаш, разбира се, има на много места, дори и в България преди, спомням си в Пловдив, в центъра слагаха едни колички и навсякъде миришеше на печени кестени. Вече съм виждала такова нещо отново, защото това ти говоря за преди много години. Наскоро пак видях в центъра на София точно такава количка с човек, който продаваше печени кестени. Аз лично ги обичам варени, но опитай, експериментирай. Ядливите кестени също са едно изключително съкровище, така както ето това е едно изключително съкровище. Когато намериш кестен на земята, вземи го, подръж го в ръка, събери си малко, аранжирай си в дома. Те наистина имат невероятно излъчване и ще привнесат в дома ти, в пространството, което обитаваш, на работното ти място, ако си сложиш до компютъра, в чантата ти под възглавницата, ще привнесат една много-много лека, чиста и хубава високочастотна енергия. Така че ето това е, което можеш да направиш за себе си през тези почивни дни, които идват. Намери си кестенче и усети, пообщувай с него, подръж го в ръката си и виж
как природата ще дойде в дома ти, как природата ще се погрижи за теб. Сега ти предлагам да усмихнеш сърцето си, да почувстваш слънцето в сърцето си и изживей един вълнуващ, магичен и много дъгичен ден. Вълшебен ден! До скоро!